Добре, още отново, дами и господа, следващият ни гост е Албена Денкова, която през седмицата, заедно с Максим Стависки, вдигнаха на крака Русия в най-популярното реалити в страната, Ледена епоха. Изпълнението на Албена и Максим дава нов тласък в кариерата им. Вижте нещо красиво от леда с българска марка, българска песен, една хубава девойка, която поканих на вечеря. Много ми е приятно. Една хубава жена, за всеки мъж би било чест да се види. Благодаря. Как си? Добре. Горе-долу, всъщност. Много не ме се подмина софийския грип. Официално добре дошла в нашето предаване, 120 минути. Мерси. Гледахме изпълнението ти в Русия. Мислех си, че това шоу, проект, не знам как да го нарека, е направен така, че все едно целият свят го гледа. Прекрасен декор. Всичко изглежда много, много голямо, много сериозно. Ти как се чувстваш, като танцуваш в него? Първо съм много горда и съм много щастлива от това да съм част от този проект, защото наистина всичко там е направено с голям размах. Руснаците са грандомани по принцип, те обичат всичко да е най-най-доброто, да е най-хубаво, най-скъпо, най-лъскаво. И до известна степен това е резултата и на самото предаване. Много съм щастлива, защото това е един шанс за нас след спортната ни кариера да се изявяваме отново на леда, но малко в по-различна амплоа. Каква е разликата? Разликата е огромна. В спорта е преди всичко това адреналина. Може би постоянство, желание да си на върха, да побеждаваш, докато тук вече се развиваш по съвсем различен начин, може би по-духовно, защото в крайна сметка това, което правим ние в момента, е много по-близко до изкуството. А защо девойко Мария Хубава? Ами много исках отдавна да направим някакво съчетание под българска музика, такава автентична. Като че ли тази песен и техните гласове, които са изцяло капело, няма инструменти, така ме омагьосаха и за секунди буквално влезнаха под кожата. Как разбра, че е допаднала на публиката? Усети ли го още по време на изпълнението? Не мога да кажа, но усетих страшно силна емоция в себе си, голямо вълнение и някакво смирение. И ми беше изключително интересно да представя този танц пред журито. След като чух първите реакции от тях, вече разбрах, че наистина танца ги е докоснал и в цялостната композиция с идеята на Иля, с този дъжд, вода, като асоциация с нещо пречистващо. Мисля, че произведе голямо впечатление не само в Русия, но и тук в България. Да. Всички са забелязали. За това решихме ние да го покажем на всички. Мерси. Един такъв въпрос. Твоят син скоро ще направи 3 години. Да. Колко бързо минава времето? Бързо минава, да, бързо. По отношение на това, че сякаш беше вчера, когато прочетох за първи път, че си станала майка и така нататък. Какво ваше качество искате да му предадете? Ами преди всичко честност, може би амбиция, но не такава нездрава, болна, по-скоро градивна. Винаги да се обръща с критика към себе си, да е самокритичен. Бих искала да усмихнат. Бих искала много качества, не знам. Едно лично впечатление, господиш. В момента имаш излъчване на зряла жена. Преди години беше малко по-различна. Няма как да е така, да не е така. Със сигурност мога да кажа, че след раждането на Дани аз се промених изключително много.
положителен смисъл. Кое? Кое се промени? Ми не знам кое се промени. То някак си стана от само себе си. Започнах да се усмихвам много повече. Започнах, не знам, като някаква любов прелива отвътре. Всяка майка го знае. Предполагам, че и бащите някой. Да. Много ти благодаря за този разговор. Благодаря и аз.